как да спретнем номер по телефона на познат, как реагират хората на телефонните шеги и доколко разпространено е този начин на комуникация, можем да го наречем у нас. По тази тема сме поканали в студиото продуктовия менеджер Владимир Цветков. Казвам сега добро утро. Добро утро, но явно има някаква грешка. Аз не съм Владимир. Нали, за пътната обстановка щяхме да разговаряме. Да, явно някакво объркване се е получило. Ще попитам сега колегите. Ако трябва да стана, в смисъл да... Честит 1 април, между другото. Честит 1 април на всички, да. Сега, на всеки от нас почти се случва да му звънат по телефона и да търсят примерно коня на Дон Кихот. Да. Или дали е поръчал асфалтиране по домовете. Как се случват тези неща и как можем да спретнем подобен номер на наш познат или колега? Телефонно прецакване вече е около 3 години. Факт. Над 100 000 уникални потребители, които го ползват. Не мисля, че трябва да говоря страшно много за него, но за какво става въпрос? Ами това са набор от голяма база шеги и идеи, които ние сме си ги измислили. Те са универсални. Може всеки да бъде прецакан. Сега, доколкото си спомням, приключва и данъчната година. Имаме и шега дори и за данъчните, нали, като проверка. За какви поводи ви търсят хората? За всякакви поводи. За всякакви, говориме за всички празници. Предполагам, че на 1 април е 1 април е нашия пик, да. Сега в момента наистина доста хора се прецакват. Все пак ние, българите, сме хора с чувство за хумор и ползваме... Аз, например, обичам всеки Божи ден. Буквалния смисъл да се забавлявам. За какво става на въпрос? Преценявам, че чакаш куриер, да кажем. Имаме дори такава шега. Пускам твоят номер, избира се в сайта ни, който могат всички да го открият в интернет телефонно прецакване. Избирам твоят номер, избирам моя номер, разбира се, и шегата следва прозвъняване, от което се чува запис, глас към вас, че куриера ви е долу и носи доставката. Разбира се, минута след това задължително вие получавате съобщение, че сте прецакани от въпросният номер, т.е. аз в случая. Имаме доста шеги, в които е генериран, така да се каже, един диалог, но само от едната гледна точка, записа, гласа, който използваме в случая по конкретна тема. Ние така сме го построили, че да можем да водиме прецакващия с конкретни въпроси, действия и така нататък. И става много интересно. Какви хора ви търсят обикновено? Всякакви. Значи таргета ни е от деца до сигурно и бабите, може би ползват. Интересен е факта накрая, разбира се, записа, който е оформен. И вие може да го прослушвате многократно. Жертвата. Както жертвата може да си преслушва разговора, така и този, който е направил шегата в случая. Разбира се, този запис е предоставен само на двата номера. Не може да бъде... Ако някой се притеснява за личните си данни, няма за какво да се притесняват. Лични данни, гласове, записи, абсолютно всичко пазиме само между тях двамата в случая. Как реагират хората, когато разберат? Как да реагират? Има ли гневни реакции? Да, хубави са. Агресивни? Разбира се, веднага има и обратна връзка. След няколко дена аз ще ти го направя същия номер и просто чака подходящия момент да го изпарзаля, така да си каже. Имаше доста случаи с известни личности в Канада, докато се помнеше до журналисти, които развиваха някаква подобна дейност и доста така сериозни хора пострадаха от... Да, и ние тук се постарахме. Разбира се, може да се избират и конкретни имена, т.е. от един голям набор имена. Ние генерираме въпросния разговор, как да върви. Здравей, аз съм. Намира се името, което иска. Така се построяват и изреченията и се променят и думите. Реални такива известни публични личности случва ли се да поръчват или да бъдат поръчвани? Има, разбира се. Има. Но в интерес на личната тайна, кажете ни нещо покрай най-безумните телефонни обаждания покрай 1 април, особено това ще е много интересно. Да дадем малко материал за размисъл на зрителите. Толкова са много, че сега като трябва да се сетиш и огромния набор шеги, не мога да ми подскаже нещо, но... Или това, което казахте с данъчните. Много интересно. Данъчните е задължително, да. В момента доста добре върви. Имаме и за
дигнаха ви колата за неправилно паркиране, жена търси мъж, любовни обяснения, много интересни, или хванати в изневяра, детективи, какво ли още не. На всякаква тематика, толкова богата палитра, да кажем, от шеги сме направили, за да може всеки един, който влезе в нашия сайт, да може да си избере нещо подходящо за някой приятел в случая. Като международен опит, имате ли представа дали тук, в кой регион всъщност на Европа е по-разпространено това? Тези услуги или на света, сега да казваме Европа? Телефонното прецакване е навсякъде. Но ние в България сме го развили най-добре. Не е някакъв балкански феномен. Тук в България като дете всеки се е занимавал с това нещо. Да, оттам сме минали. Да, то реално погледнато зародише идва оттам. Просто един ден на шега в офиса решихме да разработиме и такъв тип услуга. И се радва на успех, разбира се, все повече и повече хора да я ползват. Добре, освен да пожелаем на днешния 1 април да внимават зрителите и слушателите, защото подобни обаждания ще валят със сигурност на днешния ден. Днес ще имат доста прецакани. Така хубаво е, защото със сигурност няма как да мине без жертви тази процедура, реакцията да бъде така снизходителна и да чакат удобния момент да върнат на техния поръчител. Благодаря за този коментар. На днешния 1 април говорихме си с продуктовия менеджер Владимир Цветков за това как да се пошегуваме с приятел по телефона.